Според третото проучване на Евробарометър за международната търговия, над 6 на всеки 10 европейци смятат, че се възползват от нея, като това представлява увеличение в сравнение с последното подобно проучване през 2019 година. Проучването разкрива, че европейците оценяват ползите от международната търговия като по-широк потребителски избор и по-достъпни продукти. Освен това, има силна подкрепа за ролята на Европейския съюз в световната търговия, силен интерес към мобилизиране на търговската политика за по-широки ползи за обществото и критично осъзнаване на стратегическите императиви, породени от геополитическото напрежение. В същото време, подкрепата за централната роля на Европейския съюз при преговорите и защитата на интересите на държавите членки остава силна, като 74% от европейците са съгласни, че Европейския съюз е по-ефективен в защитата на търговските интереси на държавите членки, отколкото те действащи самостоятелно. Освен това, цели 82% от гражданите на съюза вярват, че той се нуждае от международни търговски правила, за да поддържаме равни условия. Доверието в това Европейския съюз да провежда търговската си политика по прозрачен и открит начин също отбеляза значително повишение, което предполага нарастващо доверие в способността на съюза да управлява отговорно все по-сложния глобален търговски пейзаж. Резултатите от това проучване на Евробарометър ще дадат информация за дискусиите относно бъдещето на търговската политика на Европейския съюз при новата комисия. След 1 юли 2024 година броят на пенсионерите с месечен размер от пенсии и добавки под линията на бедност у нас от 526 лева намалява от 524 700 души на 324 800 души, информират от Националния осигурителен институт. Увеличението на пенсиите от 1 юли засяга над 2 милиона пенсионери след прилагането на съвкупността от предвидени мерки. Такива са усъвременяването на трудовите пенсии с 11 на 100, повишаване на процента на добавката от пенсията на починал съпруг или съпруга, повишаване на минималния размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст, определяне на нов по-висок размер на социалната пенсия за старост, повишаване на обвързаните с тях минимални размери на другите видове пенсии и добавки. Предвиденото усъвременяване от 1 юли ще обхване всички пенсионери с трудови пенсии, отпуснати до края на 2023 година. На пенсионерите, чието пенсии се изплащат във фиксирания максимален размер от 3400 лева, няма да се изплаща увеличения действителен размер, тъй като и преди осъвременяването пенсиите им надхвърлят законово установения максимален размер. Няма да получат увеличение и тези пенсионери, чието пенсии са отпуснати с начална дата през 2024 година. Те подлежат на усъвременяване от 1 юли до година. Допълнително увеличение от 1 юли тази година ще получат пенсионерите, които под формата на добавка към личната си пенсия получават и част от пенсията на починалия си съпруг или съпруга. На увеличение от 1 юли 2024 година подлежи и размерът на социалната пенсия за старост. Анкета на YouGov сред американци с доходи над 1 милион долара показва, че повечето от тях подкрепят прогресивната данъчна скала и намерението на президента Джо Байден да увеличи данъците за особено богатите граждани, съобщава вестник Financial Times. Близо 60% от респондентите казват, че биха подкрепили повишаването на пределната данъчна ставка върху доходите над 100 милиона долара, която в момента е 37%. В същото време повече от 60% от анкетираните смятат, че нарастващото неравенство в доходите е една от сериозните заплахи за демокрацията. 91% са съгласни, че концентрираното богатство помага на някои американци да влияят на националната политика. И накрая повече от 3/4 от анкетираните смятат, че за богатите е по-лесно да избегнат декларирането на доходите си и плащането на данъци.
Джо Байден многократно се изказвал в полза на въвеждането на по-високи данъци за богатите граждани. Така през март настоящият президент каза, че милиардерите трябва да плащат минимален данък от 25%, а администрацията на Джо Байден възнамерява да увеличи максималната ставка на пределния данък върху доходите до 39,6%. Перникът на Джо Байден на президентските избори през ноември, републиканецът Доналд Тръмп, точно обратното, възнамерява да продължи да намалява данъците за гражданите, като запази корпоративните данъци на същото ниво.